Здравейте, приятели! Аз съм Стела Янова и днес бих искала да споделя с вас една моя любима тема, а именно как да станеш богат. Код на милионера. Ще ви разочаровам, защото ако искате да станете богат, ще ви се наложи да се откажете от много неща. И първото нещо, от което трябва да се откажеш, е от нелюбимата си работа. Защо? Защото когато не обичаш работата си, ти губиш изключително много енергия. А именно ти можеш да използваш тази енергия, за да привличаш, за да създаваш, да твориш и да привличаш изобилие. Когато работиш нещо, което не ти харесва, ти губиш огромно количество енергия. И шансовете ти да привлечеш голями пари и изобилие стават нищожни. Именно заради това първото нещо, което трябва да направиш, задължително да се откажеш от работата, която не харесваш. Знам, че е много тежко, защото си свикнал, знам, че се страхуваш, дали ще си намериш нещо по-добро, но наистина това е много важно. Много е важно да си намериш работа, която обичаш и да работиш с удоволствие, за да може работата да те режда, а не да те изцежда. Следващото нещо, от което задължително трябва да се откажеш, е токсичното обкръжение. Лично на мен ми се е налагало няколко пъти да се откажа от общуване с определени хора. Да, не ми е било лесно, защото аз съм ги обичала, те са ми били приятели. Дори ми се е налагало доста продължителен период от време да бъда сама, да нямам приятели, да няма с кой да си споделя нещо. Но знаех, че това е важен етап за моето развитие. Осъзнавах какви са последствията от това да общуваш с негативни хора или с хора с вредни навици, защото с какъвто се събереш, такъв и ставаш. Съм надута или не съм някаква гаднярка, но просто много внимателно избирам хората, с които общувам. Хората, с които общувам, искам да науча нещо от тях, искам да ме мотивират и да помагат за моето израстване, а не да деградирам. Затова, ако искаш да станеш богат, откажи се от токсичното ти обкръжение. Да, ако искаш да получиш, трябва да дадеш. Това е цената, която ще ти се наложи да заплатиш. И за жалост, а може би не за жалост, ще ти се наложи да се откажеш от още доста неща, ако искаш да бъдеш богат. Следващото нещо, от което ще ти се наложи да се откажеш, е да харчиш повече, отколкото печелиш. Богатите хора не са тези, които имат много пари. Богатите хора са тези, които харчат толкова, колкото имат и дори им остават още. Ако примерно ти изкарваш 5000 лева и накрая ти останават 500 лева, които да заделиш на страна, тогава те поздравявам, защото ти си се научил на финансова грамотност. Най-голямата илюзия, която изживяват хората, е да си мислят, че ако имат много пари, те ще бъдат щастливи, че живота ще им се нареди и ще се оправи. Или примерно си мисля, че ако си намерят добра работа, живота ще им се подреди, те ще имат желание за работа, ще бъдат всеотдайни в работата си. Откажете се от тази илюзия. Престанете да се самозалъгвате. Ако се научиш да харчиш по-малко, отколкото изкарваш, това е пътя към богатството. Следващото нещо, от което задължително трябва да се откажеш, е авантата и безплатното. Много хора обичат всичко да им се дава безплатно, без пари, се гледат промоции, се гледат нещо на авантичка, така безплатничко, ако може. Примерно, преди време съм правила безплатни детокс маратони и какво се получава? Аз давам огромно количество от своята енергия, която отива в нищото, защото хората отсреща не са ми заплатили и в крайна сметка тези хора не получават резултати, защото те не дават нищо от себе си, тъй като нямат мотивация. Ако тези хора си заплатят за този маратон, дадат парички, те ще имат мотивацията да ме слушат, ще имат мотивацията да изпълняват това, което им говоря. Следователно, те ще получат резултати. Във Вселената има закон между взел и дал, който трябва да спазвате. Ако искате да привличате изобилие и пари в живота си, откажете се от всякакви безплатни неща, от всякакви аванти. Научете се да обичате да си плащате. Следващото нещо, от което трябва да се откажеш, и това ще бъде много болезнено за много хора, това е вашия телевизор. Представа си нямате колко много време губите в гледането на телевизия. Дори има такъв термин – убивам времето. Ма хора, какво убивате? Защо го убивате това време? Времето е най-ценното, което притежавате. Използвайте го адекватно и вие може да спечелите всичко, което искате, ако се научите да управлявате времето.
Времето не трябва да се убива, времето трябва да се цени. Още сега изключете телевизора, или го подарете, или го хвърлете, или закачете един огромен плакат на него с вашите цели и мечти. Спрете да си губите времето. Станете, отидете, спортувайте, прочетете някоя книга, направете нещо полезно. Стига си губите времето, моля ви. Много важен момент да се откажеш от гледането на телевизия и не само. Да играете разни игрички и всякакви други такива неща, които крадат вашето време. Просто вие си пропилявате времето на вятъра. Следващото нещо, от което трябва да се откажеш, е страхът от промяна, защото промяната е най-сигурното нещо. Научи се да бъдеш маневрен и адаптивен. Адаптирай се към всяка една ситуация. Бъди смел, ако се наложи, смени работата, смени града, в който живееш, търси възможностите, не се страхувай от промяната. Промяната е необходим процес за твоята еволюция и за твоето развитие. Излезни от зоната си на комфорт. Знам, че много хора се боят от промяната като от огън, но тя е необходима, ако искаш да дигнеш левела и да подобриш живота си. Откажи се от хазартни игри и съмнителни схеми. За какви схеми говоря? Схеми от типа: заложи 100 лева и ще получиш 10 000 лева. Това не е ли малко съмнително? Това нещо от рода: легни да гледаш телевизия и чупли семки и ще ти падне 1 милион на главата. Защо вярвате в дядо Коледа? Това са пълни глупости. Разбирате ли? Станете и действайте и спрете да вярвате в несъществуващи неща и в такива измами и глупости. Следващо нещо. Откажи се от нисковибрационни продукти като алкохол, цигари, наркотици, вредна храна. Защото всичко това те води към изкривяване на съзнанието. Когато се отказваш от вредни навици, ти ставаш цялостен човек. Знаете ли по какво да познаете, че имате добра карма? Тогава, когато много бързо осъзнаваш причинно-следствената връзка. А лошата карма е тогава, когато човек не осъзнава причинно-следствената връзка. И той си мисли, че това, което му се случва, е наказание от съдбата, наказание от Бога, правителството е виновно, майка му и татко му са виновни, а той е най-добрият човек на земята. Хората живеят за момента, вършат деструктивни действия и после си плащат за това. Човек, който е стъпил на пътя към духовното си развитие, трябва да осъзнае едно важно нещо. Ти си причината за това, какво ти се случва. Мислите ти, думите ти, делата ти. Сега ще говоря за това, как жената да стане финансово свободна. За да стане жената цялостна, тя трябва да се стреми към емоционална и финансова свобода. Това е много важен момент, ако иска да изгради хармонични отношения със своя партньор. Първото важно нещо, което трябва да направиш, е да вземеш цялото си внимание от ума и да го насочиш към сърцето. Трябва да се научиш да живееш интуитивно, ако искаш да имаш добри резултати в живота. Просто такава е нашата природа, да живеем водени от сърцето, а не от ума. Да излъчваме любов, лекота и сила. И само по този начин могат да ти се получат нещата. Ако жената върви срещу своята природа, тя може да получи пари. А какво ще получи в замяна? Започват семейни проблеми, проблеми с здравето, лоши отношения с децата. Тя става нещастна, не е удовлетворена, нищо не я радва. Например, мъжът трябва да се научи на отговорност. А жената трябва да се научи да живее интуитивно, със своята интуиция. Жената ще започне да привлича пари, когато е отпусната и вниманието й е насочено към нея самата. Тя е щастлива, доволна. Много е важно жената да бъде отпусната. Какво правят повечето жени? Работят на нелюбима работа от сутрин до вечер, поставят си мъжки задачи и цели. Много жени имат безпокоен ум и не могат да се отпуснат. Жената може да изкара пари, когато се намира под стрес и напрежение, но тя винаги ще е недоволна, нещастна и много често ще боледува. Първото нещо, което трябва да направиш, е да изместиш фокуса от мисли към сърцето. Да се мисли много и да се анализира, това е в природата на мъжете. Противопоказно е жената да мисли много и да се тревожи. Жената трябва да се свържи с тялото си и да изживява живота с всяка клетка на своето тяло.
Ако тя се научи да го прави, тогава потока от изобилие ще влезе в живота й. Ще ви дам практика как да се фокусирате в тялото си. Когато дишаш с носа, умът ти се насища с кислород, мозъка се активира, става активен и започва много да мисли. Много хора заради неправилно дишане не могат да се свържат със своето тяло. Първо, за да се свържеш със своето тяло, започни да дишаш с устата. Опитай се цял ден да дишаш с устата, старай се да чувстваш пространството и да чувстваш тялото си. Излез от главата и насочи вниманието в тялото. Може да има странични ефекти, като увиене на свят. Знам, че в началото може да ти е сложно, защото си свикнала да дишаш с носа, но моля те, отдели внимание на това да се научиш да дишаш с устата, ако искаш да се конектнеш със своето тяло и да спреш да живееш толкова много в ума си. Важно е да не спираш да практикуваш. Положителните ефекти, които ще получиш, е, че ще се центрираш в сърцето си. Ще започнеш да чувстваш тялото и пространството. Интуицията на жената се отваря, тя започва да предприема правилни действия. Тогава Вселената ще започне да я награждава, като я обсипва с изобилие. Жената ще започне да привлича пари, когато работи над своето състояние, когато се свърже и чувства тялото си. Сега ще ти дам още едно упражнение. Вземи лист хартия и на него напиши сумата, която искаш да изкарваш всеки месец. Например, 50 000 лева. Напиши 50 000 лева, ама това е само пример. Ти напиши колкото искаш. Сложи листа на гърдите, започни да дишаш с устата, за да може да успокоиш умът си. След това фокусирай цялото си внимание в тази сума и си представи си, че ти вече всеки месец взимаш тези пари. Представи си как ги взимаш, представи си как ги харчиш. Представи си живота, който живееш благодарение на тези пари. Това упражнение го прави около 10 минутки. Много е важно, след като излезеш от медитация, да поддържаш тези емоции, сякаш ти вече печелиш тези пари и сякаш живееш живота на своите мечти. Да вибрираш на по-висока честота, защото именно твоето състояние ще привлече желаното. Много важен елемент е вярата. Пълна вяра и убеденост. И още едно важно нещо е да не мислиш как ще се случат нещата. Довери се на Вселената. Твоята задача е да вярваш, твоята задача е да вибрираш високо и да оставиш Вселената да се погрижи нещата да се случат. Просто насочи вниманието си в себе си, в настоящия момент, бъди тук и сега. Бъди в своето сърце, чувствай тялото си. Още един важен момент, момичета, глезете се, радвайте се на живота, правете си подаръци, наслаждавайте се на процеса. Има един проблем. На жената ѝ е много сложно да се отпусне. Много е важно да оставиш отговорността за изкарване на пари на мъжа. Тя се бои да го направи и какво се случва? Тя започва да развива мъжки качества. Целеустременост, безстрашност. Тогава тя започва да товари себе си с цялата отговорност. Много е важно в партньорските отношения жената да се доверява на мъжа. Предай цялата отговорност за изкарването на пари на мъжа. Твоята задача е да работиш над себе си, над своето състояние, над своята енергия. Твоята задача е със своята енергия да подкрепиш мъжа ти. Тогава той ще бъде много по-продуктивен и съответно ще те глези повече. Знам, че в момента в главата ти изплуват страхове. Страх от бедност, страх, че мъжът ще те манипулира, страх, че мъжът ще се държи неуважително с тебе. Но тук и сега е моментът ти да осъзнаеш страховете си и да ги изцелиш. Страховете не ти служат с нищо. Нека вярата ти бъде по-силна от твоите страхове. Хората си мислят, че когато по цял ден мислят за своите цели, за своите мечти, по този начин те ги реализират. Обаче в действителност не се получава така. Когато човек мисли прекалено много и в главата му е хаос, това отнема огромно количество енергия. Ако не ми вярваш, можеш да провериш думите ми. Седни цял ден и започни да мислиш. И ще видиш, че до вечерта ти ще се чувстваш толкова изтощен, сякаш влак те е премазал. До една степен е полезно да мислиш, но когато го правиш по цял ден, това е доста изтощително. Все едно да дадеш пълна газ на автомобила си, тогава ти изразходваш голямо количество бензин. Същото е и когато мислиш постоянно.
Тогава изразходваш целия си потенциал. Много хора по цял ден мислят как ще станат богати, как ще си купят скъпа кола, как ще отидат на някаква хубава почивка. Обаче те си остават само с мисленето, защото в действителност нищо не правят. Ако това, че мислиш постоянно как да станеш богат, работеше, всички хора щяха да са богати. Но тук нещо не е както трябва. Аз ще ви дам работещ механизъм, код на милионера. Вземи една тетрадка и в нея запиши всичките си цели, мечти и желания. Защо трябва да го направиш? За да можеш всичките си мисли да ги напишеш в тетрадката и да спреш да мислиш постоянно. Отделя всеки ден по 20-30 минути за това да визуализираш целите си, мечтите си, а след това ги забрави. Изправи се в реалния свят и започни да действаш. Спри да мислиш, започни да действаш и с малки стъпки реализирай мечтите си. Милички, това беше от мен. Ако моето видео ви е харесало, дайте по едно лайкче и не забравяйте да се абонирате за канала ми. Ще се видим пак следващия път. Чао!